Не така сега. Ще паднеш. Опа. Кой се смее? Ставай, ставай. Айде ставай, стига да ги лондриш. Ставай, ма. Не, сега пак ще трябва да са ли глави. Те така. Тя па се загледа по телевизора. Какво правиш ти до сега, мам? Кой се въртеше в кръг? Как се върти Теди в кръг? Така ли се върти Теди? Ей, тати! Къде го видя пък там тати? Навсякъде тати! Айде, ди, конче, ди! Ди, конче!